Това е призивът на една възрастна дама, която предизвика истински фурор в интернет. От Италия съветите стигнаха до Китай, Съединените щати и България. Коя е баба и защо да й се доверим? Ексклузивно с екипа, който създаде видеосензацията, разговаря Християния Червенкова. Коронавирусът доведе до масова психоза и извънредно положение. Италия. Пълна карантина за всички. Нищо не работи, освен магазини и аптеки. Италия е най-тежко засегнатата страна в света след Китай, където пламна огнището на вируса. De che dobbiamo parlare? Del coronavirus? E che ne parliamo a fa? Non l'hai visto? Che sanno già tutto. Tutti danno consigli. Saputelli, ascoltate la nonna. Заради крайно негативните мисли на хора от целия свят, екип от продуцентска компания в Италия решава да разведри тягостната обстановка и създава образа на баба. Баба Розета. От северна Италия паниката се пренесе в южна Италия. Много хора са оплашени и объркани. В началото на епидемията не знаехме какво да правим. Ние имаме много последователи в социалните мрежи и решихме да създадем видео със съвети към всички италианци, какво да правят и какво да не правят заради карантината. И създадохме образа на баба, защото всеки има своята баба. Само за един ден създават видеото и бум! На следващия ден интернет буквално избухна. Да, видеото стана вайрал навсякъде по света. Потърсиха ни медии от целия свят, не само от Европа, но и от Китай. Видеото е качено в китайската социална мрежа. Баба казва нещо много просто, но много вярно. И просто трябва да я слушаме. Quando starnutite, dovete starnutire nel gomito. Non è coronavirus, educazione. Quante volte vi ho detto, metti la mano davanti. E mo vi dico, metti il gomito davanti. Ma metto il ginocchio? E mettevo il ginocchio davanti. Non più figo. Perché potete fare... Achum! Ui, com'è figo? Un starnuto che me ne frega? Achum! Правителството ни казва, не излизайте, моля ви, останете вкъщи. Вие може да не се заразите, но да заразите своята баба или дядо или възрастен човек на улицата. Ако има много болни, здравната система ще се срути. Затова спрете вируса, останете си вкъщи. Коронавирусът не е първият опасен грип, атакувал планетата. Само дето предишните не бяха с аристократични имена. Свински, птичи, луда крава. По данни на Световната здравна организация, пандемията от свински грип през 2009 година отне най-малко 285 000 човешки живота. И въпреки това не се стигна до масова психоза и крайни мерки. Ние сме изключително притеснени дали здравната система ще издържи и ще пребори коронавируса. Притесняваме се, че леглата в болниците са малко и лекарите ще трябва да решават кой пациент да приемат за лечение и кой пациент да върнат. Не е честно, не е справедливо. Такава ли е ситуацията в момента в Италия? Решават ли болници кого да спасяват и кого не? Не, не постъпват така с хората. За сега болниците се справят, но епидемията може да излезе от контрол. Но положението в Италия е извънредно. Хората не излизат от вкъщи, хранят се вкъщи, не пътуват, не се срещат с приятели. Пазаруват в магазина стоки от първа необходимост, дегизирани с маски и ръкавици. Търговските вериги се стараят рафтовете да не останат празни и да има хранителни продукти. Има храна в магазините и лекарства в аптеките. За милионите, които не са заразени с коронавирус, този вирус е образ далеч по-заразен от прототипа си. Едва ли е останал някой, който да не е чул за него, да не мисли за него, да не се страхува от него. Има ли забрана да пътувате от един град в друг град в Италия? Да, има забрана. Ако ти се налага да пътуваш по работа, трябва да имаш специален сертификат от работодателя си в случай, че полицията те спре и те попита на къде отиваш и поради каква причина. Ако се налага да отидеш просто до болницата, можеш безпроблемно. И докато Италия за момента е безпомощна пред изпитанието коронавирус, то Китай с неговата тоталитарна дисциплина вече се справя. Разпространението на заразата в описания град Уран в книгата «Чумата на Камю» напомня днешната ситуация с коронавируса в световен мащаб. Това е една от най-четените книги напоследък. Но чумата е метафора.
Но любовта на баба е истинска, макар и виртуална. Сичинезе. Scherzetto. È carnevale. Сичинезе. Per te due pacchi. Per maità. Adesso vi saluto. А това трябва да ни подскаже, че освен тела, пандемията може да завладее и умове. И когато всичко свърши, дано не сме загубили здравия разум за сметка на паниката. Затова слушайте баба. Засъбуди се, Християния Червенкова. А до 11 часа.